е извършено с особена жестокост, поради което и на основание член 116, алинея 1, точка 6, предложение 3, връзка член 115 и член 58а, алинея 2, предложение 2 и алинея 3 от наказателния кодекс, го осъжда на доживотен затвор, което наказание заменя с наказание лишаване от свобода за срок от 28 години при първоначален срок да живе в затворническо заведение от закрит тип. Хранителен материал, прозрачен тип, два броя костни, два броя прозрачни типове, изследвано ВД от протокол за експертиза номер 22 от 18 май 2015 година,